В Прага се откри 12-та световна среща на българските медии. Тя е под мотото «Медиите и гражданските каузи». През първия ден основните теми бяха енергия на бъдещето, зелените градове, универсалният език на културата, опазване на културно-историческото наследство, регионални политики. Като кметовете на Велико Търново, Даниел Панов, професор Николай Овчаров, Галина Стоянова, кмета на община Казалък, Николай Димитров, кмета на община Несебър, както и Николай Ангелов, кмета на община Балчик, направиха изключително интересна презентация за развитието на туризма в тези региони и, разбира се, прякото участие на медиите как да популяризират красотите на България. Максим Минчев, генералният директор на БТА, обобщи какво се случи между 11-я и 12-ти световен конгрес на българските медии. Искам да припомня, че миналата година 11-та среща на българските медии от цял свят се състоя в Атина. Ние сме представители на четвъртата власт, на журналистите, и не обичаме много тези официални протоколни моменти, затова в нашето импровизирано откритие, откриване днес, сме поканили представителите именно на нашата професия. Вестника спиран, отново пускан, цензуриран, забраняван, отново основаван. Редакторите му са минавали през периоди на слава и успех, но и през концентрационни лагери и затвори. И въпреки всичко, вестника е оцелял, излиза до днес. Има около 200 000 читателя. Тук в Прага са български журналисти от Съединените щати, от Канада, от Холандия, от Австрия. Интересни дискусии се породиха за това какво е бъдещето на глобалните медии, как една новина трябва да бъде бързо направена и изведена в цял свят, така че да няма съмнение в нейната достоверност. Днес основната тема е как се печели от съдържанието в социалните мрежи. Утре е закриването на 12-та световна среща на българските медии, като основната тема е недоизреченото, какво пропуснахме да си кажем през годините. Модератор ще бъде генералният директор на БТА Максим Минчев. От мястото на събитието предава Владислав Пререзов, журналист от България.